Здравейте! Името ми е Антония и съм съдружник в Hive, в онлайн иновативната платформа HireHive, която е създадена специално за да оптимизира индустрията по подбор в България и да донесе ползи и на работодателите, и на агенциите по подбор. Платформата е безплатна и интуитивна за използване. За работодателите тя дава свободен достъп до голяма мрежа от одобрени агенции и до голям брой внимателно подбрани кандидати, а за агенциите по подбор създава иновативен канал за достъп до истинския потенциал на пазара, нещо, което без подобно решение би било много трудно. Времето за запълване на свободна позиция се съкращава чувствително. Одобрените от самите вас агенции имат стимул да открият най-подходящия кандидат бързо и оптимално. Водени от същия този стимул, те намират най-добрите кандидати и ги представят на вашето внимание. По този начин получавате висококачествени услуги, без познатите ви трудности и главоболия. Контролирате целия процес и сами определяте цената, която искате да заплатите единствено в случай на успешно запълнена позиция. Агенциите вече не е нужно да влагат толкова много ресурси и време в така наречените студени обаждания и другите познати методи за изграждане на клиентска база. Те вече могат да достигнат до множеството възможности на пазара директно. И единственото, което се очаква, е да използват опита си, уменията, професионализма си и базите си данни, за да запълнят свободните позиции и да получат съответните възнаграждения. Те могат да изградят солидна репутация и да докажат, че са иновативни на пазара. Платформата HireHive адресира голям брой належащи проблеми, ограничения и спънки в индустрията по подбор днес. Работодателите често се оплакват от трудоемки процеси, от дълги срокове, от трудна комуникация, от липсата на прозрачност и от ограничения достъп до качествени кандидати. Агенциите на свой ред използват изключително много ресурси и време за намирането на нови проекти и имат нужда от универсален канал за бизнес развитие. И това е само част от общата картина. А където има толкова много потенциал за оптимизация и то чрез решение, което да бъде взаимно изгодно, се раждат иновации, които наистина работят. Вашият личен специалист от екипа ни ще бъде винаги на разположение, за да бъде ваша централна точка за комуникация и удобство. Една малка част от неговите приоритети са да предоставя ценна информация и данни, да разбира напълно нуждите, работната култура и желанията на работодателите и да комуникира с съответните агенции, които са били ангажирани, да асистира при употребата на платформата, да координира интервюта и много други. И всичко това без никакви разходи от страна на потребителите на платформата. Уникалното в тази простичка идея е, че всички се стремят към една и съща цел. Работодателите искат да запълнят своите позиции бързо, качествено и оптимално. Агенциите искат същото, тъй като тогава ще получат одобреното от тях възнаграждение, а и ние ще получим нашия дял, когато позициите бъдат запълнени и когато работодателите и агенциите са доволни. А и няма защо да не опитате. Платформата е безплатна, няма нужда да сваляте софтуер, всичко е онлайн и няма обвързващи договори. Просто няма риск. А възможността и потенциала за взаимни ползи е вдъхновяващ. Очакваме ви на HireHive.bg.